О, братле! Остава, бе, да. Какво става, бе? Как сме? Добре. О, брат, с тощиц не. Защо, бе? Аз пазя, брат, аз съм внимателен, някакъв съм. Добре, ще се доверя, обаче, то съм този път. Не, брат, нямаш никакви проблеми. Ай, на къде ще ходим сега? Чуй да снимам. Добре. Абе, да справиш, бе, брат. 5 minutes later. Ай, след сега. Направихме рок. Аха, не ме интересуваш, че си сега, братле. Купил съм ти една пръскачка от автозона на Триге. Ето че, връчвам ти, оправи се. Включвай се, чисти, коцкаш през към класна и чиста. Представям ви просмукачка 4 в 1. Функционална, компактна и удобна. Само я включваш в колата и е готова за работа. А още едно предимство е, че има функция за напомпване на гуми. Така рискът да останеш на пътя е много по-малък. А сега идва въпроса къде може да намерите. Разбира се, че в сайта и мобилното приложение на Автозона.